Създаване и редактиране на календарни записи в Microsoft Outlook 2010. Календарните записи в Outlook са два основни вида. Едното са бележки, ето в тапчето Home, горе в ляво, в групата New, нов, първият бутон е нова бележка или нов запис. Кликвайки, се отваря прозорец за създаване на календарен запис. И другия вид са срещи, събрания. Ако са фирмени, разликата между двата вида е, че при събранията се изпраща електронна поща до участниците в самото събрание и има изградена система за автоматично приемане, отхвърляне чрез ето тези бутони, присъствието на събранието. Най-простият начин за създаване на календарен запис е просто като кликнем в времето, в което искаме да добавим записа. В Outlook календара времето е разделено на кутийки от по 30 минути и когато задържим мишката в някоя от кутийките, се появява на подсещане, че ако кликнем, ще добавим запис. Ако искаме да добавим в четвъртък от 11 часа запис с наименование оферта, т.е. трябва да подготвим оферта в този период, кликваме веднъж и просто пишем оферта. С натискането на Enter записа се записва и е в календара. Освен това, самия календарен запис е маркиран, т.е. има две бели квадратчета в горната и долната част. И освен това, в контекстен таб Calendar Tools имаме възможност да редактираме този запис. Кликвайки извън него, на друго място, изчезна контекстния таб, както обичайно. Това е най-лесният начин за добавяне на календарен запис, при който записът е много кратък и просто искаме да сложим една бележка. Ако в сряда от 10 часа до 11:30 искаме да добавим среща в заседателна зала 2, кликваме два пъти срещу полето срещу 10 часа и се отваря прозореца за създаване на записи. В този прозорец основно се работи, като всеки календарен запис има тема на писмото си. Ето да речем среща по офертата в заседателна зала 2 от 10 часа до 11:30, час и половина е цялото събитие. Включително един календарен запис може да започва в един ден и да свършва след няколко дни, което не е много обичайно, защото по-трудно се визуализира. Обичайните записи са по половин час, един час или няколко часа, в зависимост от събитието. В полето долу на календарния запис можем да си водим бележки. Например, да нося офертите. Можем да добавим като прикачени файлове, документи, снимки, картинки и така нататък. И с бутона Save and Close, запис и затваряне, затваряме прозореца и календарния запис е добавен. Календарните записи могат да се редактират и то изключително лесно. Например, ако от 21:11 часа е необходимо да преместим календарния запис в 9 часа, просто кликваме върху него един път и го преместваме в часовата зона на 9 часа. По този начин можем, примерно от сряда срещата, ако клиента е променил последния момент срещата, на четвъртък в 11, просто да я преместим в четвъртък в 11. Включително може да се променя дължината, времето на всеки един календарен запис. Ето, кликвайки върху записа, можем да увеличим или намалим времето на самия запис.